към вашата кандидатура на членовете на гласовете с други партии. Ако има втори тур, ще дадете на гласовете с други партии. Нали сами съзнавате, колеги, познаваме се с вас от толкова години. През толкова трудни ситуации сме минали, че точно този момент съзнавам добре, че ви интересува. Но че този етап не предполага аргументиран и сериозен отговор, какъвто бих искал да ви дам на този етап. Ако ви изберат за общински съветник, а не за кмет, ще влезете ли в общинския съвет? Не виждам друга възможност, ако и хипотетично такава да съществува и да няма съмнение в отговора ми, да. Кратък и ясен. Ще правите ли група с Гоцанов и Янко Станев тогава? Не разбрах. Ще направите ли група с Янко Станев и Гоцанов тогава? От възпитание не споменах тези имена, за да не остане някои впечатление, че има негативни намерения в кампанията, но това не пречи оценката ми за тези хора да бъде с този знак. Негатив. Ивайло Басирев от Варна, може? На база нещата, които се случиха 2013, променена ли ви е визията за Варна? Смисъл такъв, че вашата виза явно доведе до ескалация на напрежението във Варна от тук нататък. Можем да спорим с вас, без да ви прекъсвам. Защото вашата визия беше палми по улиците за 70 милиона и дубки по улиците. Това питам, приятели на протест, аз ще ви отговоря. Поне Кирил Йорданов имаше честа и достоинство да си даде оставката. А тия поклонци, където ти ги подкрепи общинските съветници... Защото не си дадат оставката? Ама не може да бъде съдим! Не може да бъде съдим! Извинявай. Аз мисля, че който... Нека да продължим. Всички, които уважиха моята покана за тази среща и да си пожелаем до нови срещи. Довиждане! Ще има нови срещи, ще има.